2 септември в родния ми град Велико Търново се проведе така наречена Нощ на Самоводската чершия. Атмосферата на чершията беше страхотна. Сутрин преди от всякъде да замириш на кебабчета, имаше много добре сложени декори, беше културно и свежо. Местни и гостуващи занаятчии предлагаха своите изделия, някои демонстрираха и изработването им на живо. В това видео успявам да представя само някои от тях, тези до които се докоснах лично. Моята първа спирка бяха изделията на Джепето. Този господин вече е добил известност и признание със своите продукти. Той прави дървени купи, химикалки, дъски и каквото се поиска. Има, например, доста изпипани и високоценени кутии за шах. Линията, по която иска да присъствам конкретно днес, е именно той. Аз изработих няколко кожени кълъвчета за неговите химикалки, изложихме ги заедно и иска да присъствам на съвместния щанд. Джепето бе поканен да представи продуктите си на щанда на работилничка Боаз. А това е един относително нов член на Самоводската чершия, който изработва дървени дъски и с голям стил и предприемачество е барнал едно иконично дюканче на чершията. При него може да се видят много интересни артикули, като например тази гравитационна поставка за вино. Беше поканил и други приятели творци, като Божилов Woodwork, който прави дървени папионки и други дървени щуротии. На чершията ме посрещна приятна изненада, стар приятел, с когото не се бях виждал от години. Оказа се, че в неговата работилница в Пловдив се произвеждат най-изпипаните органити, които поне аз съм виждал. С гладки полирани страни и вложени стилни дрънкулки вътре. Предлагаше и пещи купи, а разбрах, че някои хора без много да му мислят са ги взимали и купували за хаванчета. Малко в страни от самата улица на Самоводската чершия видях нова изложбена зала на един творец – Валентина Лапчева. Атмосферата там е превъзходна. Освен, че представя продукти в свой авторски стил, тя е оформила този шоурум с много приятен дизайн. От цветовата гама, от подбора на картини и на приятели, които да покани. Страхотно свежо чувство оставя в мен. Тези произведения, познаете от какъв материал са направени. 3, 2, 1. Това е хартия. Представям и с голямо удоволствие едно ателие, което винаги ми е привличало, когато минавам оттам и вече имах повод да вляза да поснимам. Притегляме уверената отдареност към един автентичен древен стил, преплетен с много култивирана естетика. Това не са просто глинени съдове. Това се изделя на майстор, посветил се на точно тези купи и идоли и с осезаема обич към тях. Разбрах, че той е археолог. Нещо много луксозно строи от тези семпли, битови, древни, опушени и дори серийни произведения. Всяко от тях ми се струва, че само е в хармония с другите, в една епоха, един стил и въпреки това има свой личен характер. Вижте и колко готини снимки са сложили на заден фон, това е някаква много високо артистична кооперация, която се е получила. Това е и хайлайта на този влог. Една изключително блага, щедра и смела работилничка, наречена Пендара и създадена от една много богата душа, Валя. Преди години на рождения си ден минавах от Търново и желанието ми за деня беше да пообщувам с някой творец. Влязох в този нов магазин и помня, че като излязох бях много укрилен. Първо заради вдъхновения стил, с който е фасилитирала това пространство. И второ от нейната скромност. Това е дама прекарва живота си в съвсем други занимания и решила да поеме по трънливия път на твореца. Тя се занимава с сребро и кожа, но позволява на други творци като мен да излагат своите продукти на рафтовете. В нейният магазин реализирахме продажба на една плетена чанта от баба ми, което напълни сърцето и на двете жени. Оставям ви да се насладите на почти алхимичния ритуал, който тя ще изпълни сега, създавайки едно сребърно бижу. Следват малко кадри за странични неща. Възкосали съм, чекайте.
изследват малко кадри за странични неща, които въпреки това са свързани с събитието или с самия град. На Санлотската имаше щанд за IQ пъзели. 15 минути не можах да наредя буквата Т. Едно друго събитие видях същите пъзели. Там 2 пъти по 15 или по 20 минути се опитвах. Някой ден ще го реша сам. Трябва да е възможно. 5 пъти питах продавача дали е възможно. Срещнах и хора, промотиращи марката вода Свобода. Не можах да схвана точно собственика или подарява апартамент, или с водата си е купил апартамент, но някаква такава кампания се води, промотираща водата, е свободен начин на живот, присъстват във всички социални медии. Също видях, че в Търново има нов магазин за трюфели. Ако не сте наясно, по българските села един много популярен сайт hustle и additional income е обучаването на кучета да намират трюфели, съответно после продаването на трюфелите на официален и неофициален пазар. Не знам тези трюфели в този магазин откъде са, но ми хареса как е барнат, колко богат избор има, сладко е магазинчето. Питах и продавачката да ми каже нещо интересно за трюфелите. Тя каза, че първото писмено сверение в историята за продажба на трюфел е било от нашата страна. Благодаря ви, че гледахте. Слагам линкове към всички творци, които можах да достигна в описанието на клипа. В това видео няма нито един кадър от действително нощ или тъмно Велико Търново, защото просто не бях там по това време. Пълни ми се душата всеки път, като видя хубаво магазинче с хубава рядка стока в България. Още повече, когато такива места процъфтяват. Заедно ние сме по-силни. И това е завета на нашите прадеди. Надявам се с моите видеа да дам някакъв принос към него. Благодаря ви, че гледахте.